Здравейте и добре дошли в понеделник. Аз съм Милена. Започваме седмицата заедно с тема за изневярата. Да кажем ли на партньора си или да му го спестим? Кой Иван Танев, той е направил и поддържа специален сайт за изневярата. Защо, какви са впечатленията му от историите, с които се сблъсква и какво означава нефизическа изневяра? Как да се справим с болката и колцина успяват да продължат заедно? Пишете и вие на страницата на Нещата от живота във Фейсбук и в сайта на TV7, но освен това ви очакват и награди в края на предаването. Един от изявилите се по темата и споделил, ще получи награда от Жар компютър с часовник и чанта за лаптоп. Ето какво пише Ани Петрова: тъпо е да му кажем, за да ни олекне. Тъпо е и той сам да разбере в най-неподходящия момент. С две думи, не правете това в домашни условия. Мариела, да каже или не, това ли е въпроса? Винаги първо стои въпроса какво е изневяра. Фен съм си на свой отговор, естествено, устройващ ме, но съобразен с двуполюсен модел, ако мога така да се изразя. При всички положения не искам да знам, не искам да ми казват, не бих искала и аз да казвам. Стигнали се до там, значи всичко е приключило. Уточнявам, стигнали се до споделяне, а не до изневяра, защото самата изневяра би могла да бъде оправдана. Споделянето или признаването сигнализира за по-дълбок проблем или просто до началото на края. Богдан Мирчев: по-добре да няма изневери. Ако даден човек ти омръзне, по-добре го напусни, а не да правиш неща зад гърба му. Какви са повечето човешки истории, ще разберем сега. Добре дошъл, заповядайте. Приятно ми е. Милена съм. Иван. Здравейте. Здравейте. Аз благодаря, че идвате тук и да попитам защо хората всъщност казват, че съществува така наречената нефизическа изневяра. Какво всъщност значи това? Предполагам, защото съществува такава. Какво представлява нефизическата изневяра? Това са мисли и желания да бъдем с друг, без да са осъществени наяве. Може ли това да е също толкова болезнено? Еднакво ли е? Не знам, всеки преценява сам за себе си, ако трябва да съм честен. За някой може да е болезнено, но за друг не. Срамно ли е човек да признае пред близките и пред приятелите си, че такова нещо му се е случило? Точно с човека до него. Случило му се, смисъл на него сме изневерили? Да. Не, смятам, че не е. В никакъв случай. Притесняват ли се хората да споделят такива неща? Да. Защо? Предполагам, защото това означава в някои случаи автогол, връща се топката в вашето поле. Нещо не сте направили, не сте били достатъчно добри, за да получите това като шамар от партньора си. И в много случаите може да се окаже и вярно. Това означава ли, че често първият въпрос е какво ми има, че се случи? Да. Един от първите въпроси на повечето е това. Освен, разбира се, че е възможно да изпадне в ярост, истерия, но това обикновено е малко след това. Според вас, кое не е добре? Хората трябва ли да споделят, ако такова нещо им се случи, ако им изневерят? Трябва ли да го говорят с близките си? Помага ли им на самите тях? Разбира се. Това като цяло е личен избор, дали човек иска да сподели с някого. Твърдо. Повечето хора избират в някакъв момент да споделят, но с приятели, не с близки. По-скоро с приятели, рядко с роднини. Понякога се обръщат и към сайта. Това е, може би, най-лесният начин. Някакъв анонимен слушател, който не иска среща с тях, не иска да ги вижда. Просто поговарят малко, минава време и така. Добре, вие сте голям мъж. Защо го направихте този сайт и до ден днешен го поддържате? Човек не иска ли да забрави? Да, иска. Естествено. Какво значи голям мъж? Хората не се променят всъщност. Те си вътрешно си деца още в това отношение. Тоест не можем да кажем, че само тинейджерите плачат по форумите, че има мъчно, че са се разделили с гаджета. Освен това, определено сайта няма нищо общо с форум и идеята му не е такава. Всичко казано там не излиза наяве. Не е като да влезеш някъде и да започнеш да се оплакваш от партньора си, от това, което се случи, от света. По-скоро се опитам да вървя в положителна посока. Иначе имате друга работа. Да. Така. Всички. И сайта, предисторията накратко. Сайта какво? Сайта един ден реших, че трябва да го направя, защото когато на мен ми се случи, то си беше като удар от, експресен влак. Горе-долу с такава скоро се случи. И не можах да прочета и да намеря нищо адекватно, освен много буквално помия срещу партньорите. Реших, че не е точно това истината за мен и реших да споделя моя начин на преодоляване на това, което ми се случи, да помогна на някой друг. А приятелите какво казваха до този момент?
Те включиха ли се в общото оплюване? Тя те нарани ужасно е. Значи, когато това се случи, има един много неприятен ефект. Едните приятели подкрепят единия, другите приятели подкрепят другия. Не дай си Боже да разберат и роднините. Веднага два лагера се оформят. И просто човек е длъжен да вземе едната или другата позиция. Така се случва. Нещастие е така. А вашата приятелка обвини ли ви за това, че толкова много хора научиха, че е постъпило по този начин? Всъщност сайта повече от година време съществуваше анонимно, смисъл не се знаеше кой го поддържа. И понеже получавах страшно много пък упреци, защо съм анонимен, нали, говорят, че трябва да сме честни и прочие. И един ден просто си реших, че така или иначе няма какво да се случва кой знае какво. И се открих. За една година работа какво излиза? Работа силно казано. Или мъжете изневеряват по-често, защото предполагам, че част от упреците за анонимност са били ето сега един мъж обяснява колко ужасни са жените, пък те мъжете по-често го правят. Ами, предполагам, че мнението, общото мнение, т.е. зависи как искате да ви отговоря. Общото мнение какво е или истината каква е? Истината, разбира се. 50/50. Общото мнение не се ли основава на истина? Общото мнение се основава на неща, останали от миналото и дори не на това. На неща, които хората си мислели в миналото, че знаят. Защо изневеряват хората? Защо не? Защо? Защото имат нужда. Когато имат връзка, когато нали, всички плачем и казваме, някъде там има някаква половинка. Човек, на който държиш, човек, с който си минал през много неща. Знаеш, че с друг едва ли можеш да го направиш. Защо? И? Защо всъщност моето мнение е, че хората имат, ако въобще говорим за половинки, имат много повече от една половинка. В този смисъл изневярата не е нещо феноменално, нещо, което не се случва, напротив, случва се постоянно, случва се във вашето семейство, в моето семейство, в неговото, на всички. Постоянно. Това е нещо от ежедневието на живота. Човек трябва да го приеме. Също както приемаме, че кафето е топло и така нататък. Може и да студено. Преди да се случи в вашия живот, вярвате ли, че човек, както всички така много често искаме да вярваме, може веднъж много силно да обича и да е силно отдаден? След тази случка, след това събитие ли дойде гледната точка, човек може да има много половинки? Не. Всъщност съм обичал повече от веднъж силно в живота си, така че от моята гледна точка не се промени вследствие на това. Защото гледам и си казвам, за да направи един мъж такова нещо, значи трябва много да го е заболяло, много да е инфектиран, много да е разтърсен. Със сигурност. Но ако излиза мъдро и кротко, тя любовта ще срещна други ден пак. Всъщност не е толкова невероятно. И сега? Сега какво? Сега има с друг? Смисъл? Сега има ли любовно с друг човек? Да, харесвам друга жена. Ако за това говорим. Добре, и да чуем тогава мнението на психолог по темата. Добре. Благодаря. В нещата от живота днес темата е изневярата, да кажем ли на партньора си или да му го спестим. Иван Танев е на гости. Какво мислите вие? Могат ли хората наистина да започнат на чисто, нов роман, т.е. на ново тяхната любов и какво се иска, за да се случи това? Какво е нужно? Възможно ли е двама човека, които са живели заедно? Да, преживели се изневяра, искат да останат заедно. Чудесно. Както казва психоложката, може ли роман на ново? Абсолютно възможно е, да. Има много такива случаи. Съм бил свидетел. Хората продължават, естествено тежко им е. Няма да се лъжим. Това не става за ден, за два. Това е процес, понякога трае година, 2-3. Но накрая... През тези година, 2-3, това ли е времето на недостатъчно доверие, на упреци, т.е. болката на човека, който са наранили? Да. Значи, на първо място на човек му се наранява егото. Това е, може би, първата реакция. Независимо мъж или жена. Мисля, че тук пол няма никакво значение. След това се чувства уязвен по още 1000 други начина. Но така или иначе, когато някой е решил да сподели с него извършеното и заяви, че иска продължение на връзката, защото така и така обичам те и прочие, това е достойно за уважение. Това трябва да бъде, според мен лично, трябва да бъде прието като молба за помощ дори
да се справят заедно хората и да излезат от тази криза. Такива неща се случват и е глупо да си мислим, че не се случват. Четем често по списанията най-различни световно известни личности. За пример си спомням Виктория и Дейвид Бекъм. И как те заедно трябва ли да се справят с това? Все едно той има някакво затруднение, болен и нещо му е много тежко и трябва да му се помогне, че кръшка. Не го разбирам. Някакво обяснение имате ли? Какво значи да му се помогне на човека? Добре. Да го хванеш за ушите и да му кажеш не отивай? Айде нека задам така въпроса. На вас никога ли не ви се е случвало? Случвало се, но те нещата и приключиха след това. Като изключим това, на вас не ви ли се искало да бъдете с мъж? Да речем, че не сте завършвали до края. Или пък сте. Може би ви се е случвало и тогава ще може да погледнете обратната гледна точка. Тоест, когато човек се постави в чехлите на другия, тогава разбира, че не само неговата истина е истината. Колко скоро след една връзка това може да се породи като желание според вас? Зависи от типажа, зависи от човека. Колко скоро човек може да поиска да кръшка, да щъка, да гледа, както казахте вие с някой друг мъж, примерно? Обичайно случва ли се при дългите връзки, дългите бракове или не? Не искам да изпадам в... Това са баналности малко там, 4-та, 7-та, 9-та година или такива глупости, но като цяло да, статистиката наистина сочи там 7-та година като доста проблемна година. Така че ако живее 7-та, ще ви отговоря на въпроса, че аз нямам 7 години. Да, пробайте около 7-та да сте по-внимателни. Да продължим по темата след минутки. Добре. Нещата от живота днес темата изневярата, да кажем ли на партньора си или да му го спестим. Казахте, че човек трябва да се постави и от другата страна. Тоест да му влезем в положението на човека. Да. Колко тежко му е било, колко скучна съм била аз, какво друго трябва да направя? Не. По-скоро имах предвид друго. Това е като добре да срещате някой човек, който много ви харесва. Тези неща се случват. Срещате го в службата, срещате го в заведението. Тоест, след това, което на вас се случи, вие сте по-толерантен към това, че на човек просто му се случва. Това ли е всъщност? Просто се случва. Защо хората тогава страдат? Защо не кажат просто се случва? Мога да ви кажа ред баналности от сорта на да, имали сте големи проблеми във връзката, заради това някой е погледнал. Но това е част от истината. Да, имало е проблеми във връзката и това почти винаги е така. Има и обаче и другата гледна точка, че човека, който иска да изневери, който е тръгнал да го прави, преувеличава проблемите до момента, за да си намери достатъчно добро извинение за това, той сега е групи, как не ми се обади, как не прави това, което правеше сега, значи аз имам пълното основание. Всъщност процеса, аз го описвам малко по-различно. Този, който изневерява, смята себе си за добър човек. Това е, всеки смята себе си за добър. Той винаги оправдава своите постъпки. Дори убиеца смята, че не е виновен и че всичко е окей. Обаче ми рани сърцето. Да, така. При което той, за да оправдае себе си, изпада в едно зачудване. Какво да направя? Изглежда, че проблема не е при мен, изглежда, че проблема е при другия. При което той си поставя едни очила, които вместо розови очила, което е хубавия случай, са тъмнички и виждат само лошите неща в партньора. Когато това нещо продължи във времето, той вижда лошо, защото всички имаме и лоши страни. Всички правим не до там готини неща през деня, не винаги сме абсолютно сдържани, не винаги се държим добре с децата си. Ако забелязваш само лошите неща и пропускаш всички добри неща, които се случват в същия този момент, тогава партньорът ти очевидно става лош. Казахте, че нещата са 50 на 50 по ваши наблюдения. В същото време, обичайно, поне официално, не казваме нищо, кой знае колко лошо, ако женен мъж кръшка. Обаче, ако жена посегне на мъж, който е в брак, тя е страшно оплювана. Защо така? Тоест той може да излезе самичък от огнището, обаче ако тя се опита да нахлуе вътре, много лошо. Тя го изкушила. Какво да ви кажа? Точно това имах предвид, че какво искате да чуете? Дали е истината за съотношението или това, което хората обичат да мислят? Всъщност, жените, които пристъпват към това, най-често не си признават, дори пред приятелките, дори пред роднините. Роднините ги изключвам почти. Но пред приятелите много рядко си признават. Така че всъщност дълго време не се разбира за това, че се случва.
Докато не погледнеш от другата страна, някой такъв като мен, който има повече информация. Да, мога да ви заявя 50-50 са нещата. Не, и това не е много логично дори. Повече. Въпросът е защо жените, които имат връзка с женен мъж, са много по-остро критикувани, отколкото мъжете, които имат връзка с омъжена жена. Ами, защо? Защото стойността на жената се мери с един аршин, стойността на мъжа с друг. Малко неприятно, но е факт. Мъжете, когато са Дон Жуани, са готини. Докато жените, когато кръшкат, са... То това вече се изтърка. Ние няма ли право? Да, малко е време, може би, дамите да си вземат обратно, как да кажа, правата. Да, пък го има и другото. Реално погледнато, ако жената дава живот, явно очакваме да уважава повече този живот, да знае какво причинява на другата. Това е избор на всеки човек. Не мисля, че има значение дали е мъж или жена. Много хора, пострадали от изневяра, предприемат обратен удар. Какъв е той? Какво значи обратен удар? Да ходиш веднага да изневериш и ти. Струва се глупаво, детинско, но това си е мое мнение, не задължавам никой с мнение. Какви са вашите съвети в такава ситуация? Кое смятате, че е по-разумно да мобилизира човек в себе си при една такава новина? Да започна да обича себе си. Повече. И после? Да комуникира. Очевидно има някакъв голям проблем в комуникацията във връзката. Може да бъде на тема битова, може да бъде на тема секс, може да бъде на всякаква тема. Но има проблем със сигурност в комуникацията. Някой някога някъде нещо е казал, което другия не е чул или не е искал да чуе, или въобще не му е пукал. И след време това се е натрупало. Единият започва да прави инат. Механизмите са много, наистина много. Хората, които ви пишат, какво се наблюдава като тенденция? У нас много често казваме в името на семейството, когато има деца. И това е изключително важно. Да. Същите тези деца, обаче рано или късно, пораствайки особено, първо като малки усещат, после порастват и разбират нещата и не виждат много добър пример за любов. Името на децата все още ли е често срещано оправдание? Да, много често срещано оправдание. Аз лично за себе си също дълго време търпях тази странна тройка, близо 2 години търпях, точно в името на детето. Сега вече с задна дата лесно мога да кажа, че не съм бил прав. Детето схвана бързо, така че не сме казали точно какво се е случило, но схвана бързо, че баща му и майка му могат да се разделени и пак да се уважават, но не мисля, че и давахме добър пример как сме в едно семейство, в една къща, в една стая и си говорим студено, не се гушкаме, не изразяваме любов и така нататък. Нали, изключвам случаите, в които хората се карат, бият и прочие, което е вече, нали, ескалация. Не говоря за тях. Да кажем, че сме по-културни. Можете ли сега да кажете дали вярвате в това, че една любов, такава каквато сте искали, може да продължи много, много, много години и да е напълно споделена и щастлива? Това реално ли е? Да. Напълно. Къде го видяхте? Къде го видяхте? Хубав въпрос. Не съм го видял. Вече вярвате? Да. Добре. Вие видяли ли сте Бог? Не. Вярвате ли? Нося го. Усещам го. Това имам предвид. Всичко добро да ви пожелая. Лек ден. Единственото, което мога да кажа е, че боли. Много боли. Не приемам така наречените отворени връзки, нито пък искам да проявявам разбиране. Мога лесно да простя на някой, с когото не искам да остарея. Цял куп познати клишета, както и онова, че любимия си признава, защото е честен. Глупости на търкалета облегчава съвестта си, умира от страх да не разбереш. Въпросът е честно да си признаем на себе си дали можем и искаме да срещнем голямата любов и да я задържим, да я отдадем дължимото, защото е всичко, което ни прави цели. Желая ви много обич и сила и ви очаквам на имейл нещата от живота maimun@tv7.bg.